Ама къде го мачка? Не знам. Кой го мачка на краля? Виж, там вече трябва да попитаме. Thank you.
rein, bevor es voll gemacht wird. Depois de ver se vem tudo, você sabe assim, vou fazer um vídeo. Thank you.
Tamb da obra, isso é verdade. Другите. Нищо не може да стане. Ти на химията ли ти спиват тия цапат с другите? Бетани и така нататък. Да им бутерова, знаеш ли една... Не се събуди. На 35 години видео от 3 да къщи. Кой това? Не успя да се събуди. Да, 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 на това организма, най-кара е сърцето да работи още по-бързо. Защото ти като дишиш толкова бързо, ти не усещаш как почваш да работиш на друга скорост. Какво мислиш, че той удря само в белия гръб? Или изпумпваш всичко от организма? Тя ако са безобидни, че имаш ли с забранения лист? Yeah,
Помнишь? Да,
Ne, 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 ne
Ja, lass ihn. Ich kann auch anders, aber... Nee, das ist... Nee, das ist...